Здравейте, приятели! Добре дошли в Папагалски свят, където обсъждаме теми, свързани с нашите папагалчета. В днешния епизод ще обсъдим менюто на нашия папагал, а именно всичко свързано с плодовете, зеленчуците, също така сурови ядки и други храни, които са позволени и забранени. Поради тази причина днес се намираме в нашата кухня, за да може заедно да направим храната за нашите папагали. Днес няма да обсъждаме само темите, свързани с храна като цяло, а ще покажем и как ние храним нашите пернати приятели и по какъв начин може да миксирате различна храна, за да има интересно и вкусно. За днешната цел, свързана с храната на нашите папагалчета, сме се постарали да съберем максимално много различен тип храна. Надяваме се да ви бъде полезно видеото и да ви хареса. Приятно гледане! Първата категория, за която ще говорим, ще бъде за суровите ядки и за всички видове семена и гранули, с които разполагаме и които е добре домашните ни любимци да похапват. Чувства се изкушен от всички тези неща. Само дето половината не ги яде. Кое гледаш, Рио? Това ли се чудиш? Какво е? Помага ми да приготвяме храна. Голям помощник. Позволените и препоръчителни сурови ядки са лешник, бадем, тиквено семе, кашу, шамфастък, макадамия и орех. След като изброихме част от суровите ядки, които могат да ядат нашите папагали, искам само да кажа, че е добре те да се консумират в умерени количества, защото някои от ядките са много висококалорични и това няма да бъде добре за вашето папагалче. Ела да кажем за сушените плодове, Чочко. Хайде! Браво, милече! Рио иска да ви сподели за сушените плодове. Все пак те имат някакво съдържание на захар, така че е добре да бъдат и те в умерено количество. Нали, Ричко? Например, аз давам най-много 2 пъти в седмицата по малко, само като наградка. В тази част от видеото ще говорим за бобови култури, паста, гранули и покълнали семена. В тази част от видеото има принос и Николай Караиванов от papagalite.com, защото ни предостави няколко вида храни, за които ще поговорим сега. И така, предполагам, че повечето от вас знаят, че гранулите са неизменна част от менюто на папагалите. Добре е да се дават около 5 пъти седмично, като е добре на здраве за всеки папагал да има определен вид гранули, за които аз обаче няма да си позволя в това видео да коментирам, защото не съм толкова запозната. Гранулите, които той ни е дал като бонус в нашата покупка, са за Жако. Както виждате, пише висока енергийна формула и мислим след малко да опитаме да дадем на нашето Жако. Предполагам, че ще ги хареса. Понякога е добре да се дават и семена за ежедневна употреба. След малко ще ви покажем в тези два плика как изглеждат те. Но трябва много да внимавате откъде ги купувате, защото могат да бъдат и доста опасни. В повечето такива смеси има шарени семки и сушени плодове, като също така понякога съдържат и люта чушка. Лютата чушка може да се очудят някои от вас, но да, те могат да я ядат. И при положение, че те не усещат всъщност лютата и част, а само топлината от лютото. Нали, Рио много обича люта чушка. Дегустация. Дегустация на място. Само да не седеш всичко. И така, на Рио много му харесаха тези смески в момента с семената и в момента се опитва да се докопа до някой плик. Нали, Рио? Ще го оставя малко да си хапне.
Междувременно ще поговорим за варивата, които също са доста важни. Много е полезно за нашите пернати приятели понякога да хапват бобови култури и паста, като например кафяв ориз, леща, боб, ечемик, елда, зелен боб. Също така за паста могат да хапват всякакъв вид паста, стига да не е овкусена и да няма сол, а просто да бъде сварена. Макарони, спагети и такива неща. Рио, ела. Добре. Ами ако паднеш, какво правим? Ако паднеш... Не мога... Ами, окей. Все пак успя да ги разсипе. Този микс също ни го даде Николай Караиванов. В него има много готини работи, защото не е само семена и сушени плодове, но има и орехи и фъстък, както виждате. Така че предполагам, че много ще им хареса. Също така има и люта чушка. И исках само да кажа нещо за варивата. Нали, разбира се, тези варива специално, нали, с които ние сме взели, както виждате, се приготвят по следния начин. Трябва да бъдат измити и след това се накисват за около 3 часа. Тук пише от 1 до 3, но по принцип аз когато правя варива ги кисна 3 часа. И след това се варят от 30 до 45 минути, зависи. Така, това, което се съдържа в тези варива е шарен боб, бял грах, боб черно око, нахут, пшенично зърно, елда, царевица, кафяв ориз, зелен грах, жълт грах, някакъв друг вид мунг боб, пинто фасул, фасул, ечемик, червена леща и различни видове бобови семена. И това пликче също с сушени плодове ни беше дадено като бонус към поръчката. И предполагам, че ще им хареса на нашите папагалчета. Има доста неща вътре, кокос, банан, някакви други работи, ананас. Не бе бива много като са сушени плодовете. Не знам точно какво има. Това са семена за покълване, които ни предоставиха също, нали, така учтиво и то доста голям плик. Много е добре по принцип папагалчета да хапват кълнове, но трябва много да се внимава, защото по принцип е много лесно да се оставят твърде дълго и да мухлясат, а съответно стават токсични за папагалчетата. Нали, Рио? Хайде, ела. Стига се лигавим. И последно в тази категория ще сложим и плод от палмово дърво, което е едно от любимите неща на жаката, защото в природата по принцип това е нещо, което ядат много често. Взехме го, до сега не сме го давали, но ще пробваме, надяваме се да го хапват. И сега дойде време да покажем и какво правим ние на нашите папагалчета за закуска, а то включва много различни плодове. Така може да видите тук. В принцип им даваме ягоди, банани, също така ябълки, круши, но след малко ще извадим всички плодове и ще ви покажем по какъв начин миксираме закуската им. Позволените и препоръчителни плодове за папагалчетата са ябълка, банан, грозде без семки, манго, папая, нар, праскова, но не около костилката, нектарина, също не около костилката, портокал, круша без семена, ананас, киви и боровинки. Сега ще покажем как правим ние нашата закуска на папагалчетата, като не е необходимо да има същите неща и също така... Рио иска да ми се качи на главата.
Също така може да има комбинация от плодове и зеленчуци. Няма никакво значение за тях, не се притеснявайте. Просто ние сме разделили плодовете за... да. Просто ние сме разделили плодовете за сутринта, ядки, гранули и такива неща за обед и накрая вечер им даваме зеленчуци. Гледаме да им разпределяме по-равно храната, като винаги все пак на арата оставяме малко повече, тъй като предполагам трябва да се храни повече. Какво правиш, Вероки? Ох, скубане. Нападат ме! Invaders! Ох, боже, не мога. Не мога да им нападам храната. Сега се надявам да вярвате, че е много трудно да се снима с папагали. Те са просто навсякъде и правят всякакви откачени неща. Не, путате се навсякъде, на всяка манджа мелодия. Сега ще там на Рио. Рио, пазите, бъди толкова накален, така. Роко, ела ме. Хайде. Добре. По няколко не стана куп. Ей, има в тука, пръщето. Позволените зеленчуци, които папагалите могат да ядат, са грах, цвекло, всякакъв вид чушки, плюс люти чушки, броколи, моркови, млечна царевица, тиквички, спанак, сладък картоф, тиква, обикновен картоф, карфиол и варено яйце. Като част от зеленчуците могат да бъдат варени или сурови. За вечеря на нашите папагали предимно гледаме да даваме зеленчуци. Просто така сме преценили, не че е задължително. Така сме разделили сутрин плодове, на обяд може би гранули и сурови ядки и вечер зеленчуци. Като най-често даваме сладка царевица, морков, защото има много витамини. И карфиол, броколи, понякога включваме и грах. Също така, люта чушка, както казахме, те не усещат лютото, а само топлината на лютата чушка, зелен боб, чушки и боб. Също говорихме за бобовите култури, добре е да хапват понякога. Миксираме всичко това и слагаме палмово масло. По принцип, палмовото масло се яде предимно от жаката, защото просто обитават такива местности с палмови дървета, които съдържат палмово масло в плодовете. По принцип, също така е добре и да се слага калций в храната им. Има такъв калций на прах, който ако успея да намеря, ще ви го покажа, но разбира се, посъветвайте се по-добре с ветеринар, за да знаете горе-долу като количество колко да слагате, но е полезно да се слага. По принцип с палмовото масло не трябва да се прекалява, затова сега ще ви покажем колко да сложите. Имайте предвид също така, че ние правим порция за 2 папагала, но ще се опитаме да ви ориентираме в една порция колко да сложите. Количеството, първо да покажа всъщност за тези, които не знаят как изглежда. Това е палмовото масло. Така, по принцип, за една порция горе-долу толкова слагаме. За 2 порции съответно малко повече. Така. Нали? Не трябва да прекаляваме. И разбъркваме. И така, това ще бъде вечерята на нашите папагали. Хубаво е, разбира се, да се миксират възможно най-много
зеленчуци, но може да миксирате, както споменахме, зеленчуци, плодове, варива и всичко останало заедно. Няма никакъв проблем за тях. И така. И след като вече изборихме всички позволени храни и храни, които е добре да бъдат в менюто на нашите любимци, сега ще кажем и за абсолютно вредните храни и храни, които трябва да избягвате на всяка цена, защото са много опасни. Папагалите спокойно могат да ядат плодове, но тези, които трябва да се избягват, са силно токсични. Авокадото съдържа веществото персин, което е силно токсично за папагалите. Те не могат и не бива да го ядат. Авокадото действа като отрова в храносмилателната система на птицата. Докато някои папагали са яли авокадо без последствия, повечето ветеринарни лекари съветват да не го включвате в диетата на вашия папагал, тъй като за повечето птици то е смъртоносно. Ревенът е другото, което трябва да се избягва. Съдържа оксалова киселина, друго потенциално отровно вещество. Семената и костилките на ябълки, кайсии, череши, нектарини, праскови и сливи са извън границите, тъй като съдържат цианидно вещество. Цианидите са редуктори, използват се в бижутерията при горещо подцинковане на металите. Повечето видове цианиди са силно отровни. Ефектът върху живи организми е блокиране на клетъчното дишане. И така, след като научихме за авокадото, за семената от различни плодове и костилките, моля ви наистина не дейте да давате на своите папагалчета подобни неща, защото са изключително отровни и не е необходимо да поемаме такъв риск. Това беше всичко от нас. Надяваме се видеото да ви е било полезно и да сте научили полезните и вредни храни за вашите папагалчета. Ако имате някакви съвети или искате да ни кажете или попитате нещо, оставете го в коментар под видеото. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ни, за да получавате известия, когато качваме видеа. За тези, които са успели да изгледат видеото до край, ще кажем, че в следващото ни видео ще покажем новите ни пернати приятели. Съответно и темата, която ще обсъждаме, ще бъде до някъде свързана с тях, но няма да ви издаваме точно какво ще говорим. Благодарим ви, че сте с нас и ни подкрепяте и до нови срещи!